Израснахме заедно в един квартал. С него бях завъртял първият си масал. С него бях изпял първият си фристайл. Бяхме толкова гъсти, за него бих умрял. Минаха 5-6 години, нищо друго освен трева, докато не се появиха белите лайна. Първа, втора, трета, четвърта, пета черта. Изведнъж това ни стана за деня целта. Години порочни инсомния през бели нощи, а ние искахме все още и още. Появи се на лице нещо ново за нас. Пико кристал една точка и си в екстаз. Количествата почнаха доста да се прокачват и хората покрай нас системно да се обатачват. Аз си казах до тук и излязох от порока, но тая дрога може да бъде доста жестока. Моят човек остана във филма, само дусаше съзнанието си, бавно от кристала губеше. Сега като го видя е съвсем друг човек, съвсем полудял и вече май няма лек. Всички го отбягват и смятат за ненормален. Така става, когато по дрогата си запален. Никой не иска с него да комуникира и често чувам как твърдят, че вече дал фира. Шмъркаше, викаше и маслото буташе. Опитвах да помогна, но той не слушаше. Сега на порока е напълно подчинен, но още се надявам да го пребори някой ден. Дрога, към нея не посягай. Ако ти предложат по-добре, от нея бягай. Дрога, вкарвате в измислен свят и от нормален те превръща в психопат. Дрога, към нея не посягай. Ако ти предложат по-добре, от нея бягай. Дрога, вкарвате в измислен свят и от нормален те превръща в психопат. Ти, който слушаш това, замисли се върху думите ми, те не са лъжа. Пред тези простотии няма шега и няма да се усетиш, кога си останал без душа. Знаме от квартала беше приятна девойка, симпатична, умна, в таскало нямаше двойка. Беше атлетична, ходеше да спортува, в басейна до пазара често хореше да плува. Намери си приятел, той беше по-голям. Тъпото беше, че и него го знам. Продаваше амфети херц в квартала, но тя това за него не го бе разбрала. И неусетно по кафявото я зариби. Помпеха се заедно цели нощи и дни, обаче често затъваха в големи батаци. Пускаше я за дрога на неговите хероляци. Постоянно я биеше, дори изнасилваше. Душичката и лека по лека си отиваше. Един ден видях майка и съжалейка. Беше загинала на кварталната пейка. Вкученена, вледенена, но някак си спокойна. Явно заради болката е взела доза тройна. Затова внимавайте къде ще се набутате и силно препоръчвам наркотици да не бутате, понеже не съм чувал за наркоман щастлив, нито за такъв, който до старини е жив. Дрога, към нея не посягай. Ако ти предложат по-добре, от нея бягай. Дрога, вкарвате в измислен свят и от нормален те превръща в психопат. Дрога, към нея не посягай. Ако ти предложат по-добре, от нея бягай. Дрога, вкарвате в измислен свят и от нормален те превръща в психопат.